по мяка, говоря ми за любов, но нищо не видя. И си обежда, но никой да не вярва, с теб да се издържа. И дори да ти знае по-добре, само ти да ставаш моля лед. Ако ще си тръгваш, тръгвай с мен, не съм да се губя само с теб. Сякаш въздуха, спираш, щом се доближи. Завети ме там, където мъмки рай. Прави каквото искаш, може всичко да ме свай. Щом от те съм близо, не ме искам да изпя. Само ти ме топлиш, както никой не изпя. Сега впусна се и да няма трябва ли да спра. Не мога да ме обележа, искам ми се да се така. И дори да ти знае добре, само ти ми действаш като лек. Време е да тръгваш, тръгваш с мен, искам да се губя само с теб. Хаси ти сами, не ме говори. Сякаш въздуха, спираш, там се доближи. Това пак ли Нелина Георгиева? Извинете, хора, но така е видео.